Здравейте на всички! Аз съм Балтазар и това е ново клипче на Hearthstone. Един, какво ще стане? Позабрал съм малко играта. В смисъл, не че знаех много за нея. Даме направо на плей. Дано не се паде някой, който да можем да победим. Хайде да е. Това всеки път е така половин час, докато ми намери опонент. Сега трябва да намери. Комшията направо... вандален тип. Грома тука съм убил майка му от баси. Worthy opponent? Да. Jaina versus Gul'dan. Your soul shall be mine. You asked for it. Махаме всичко. Не ни трябват такива карти за толкова много мана в началото. Супер. Супер. Екстра маната. И сега. Друга карта and take to damage. Не, ще слагаме нашия. Не. Ако ме разбирате какво казвам. Отворен поредник. Атака. Друже мой. Какво ще правиш, Сава? Handle it! Силен. И отново. Атака. I'll give it a shot. Атака. Pay attention, class. Окей. Добре. Как да го направим сега? Какво ще измислим? I'll give it a shot. Падна аз мацката. Чакайте, ние имаме таунтове, това не може да ни пуха. Това е тази мацка да му караме 3 темич на героичето. Така... И тук къде да видиш, му свалихме една трета от кръвта на героя. Виеме какво ще измисли сега, другаря. Айде, друже. Махна ни единия саунд. Добре. А гледайте ние сега какво ще правим. Махаме едно от спортурче.
This one's mine. I'll give it a shot. Наливаме. Наливаме по героя. Е, друже. I am ready to learn. О, добре, добре. I'm ready to learn. Добре, приема се. Приема се. Give it a shot. Ето как да го направя, защото това ми е изръб, дето имаше едно кръг, една атака, може да махне, може да цепер. Ото има чардж, а сега ако искам да го убие. Добре. Добер. Ще го запазим за сега. Job done. Наливаме малко демидж по геройчето. Сега да видим, дали ще си рискува някакво. Какво има там? Първо ще ми нападне героя. Не, не! А, от него е добре. Аз нямам weapon на героя, така че точно на това се надявах. Точно на това се надявах, между другото. I'm ready to learn. Добре, друже. Аз само една карта ще играя този ход. Я ще бъде тази. Ние да го махнем, защото е прекалено силен. Well played. И ще подравняме малко опонента, защото сме изручета малки. You know, take care. Да видим сега да ние какво ще направим. Ами... нашите два с чардж идват като по поръчка. И го оставяме на две кръга. Като по поръчка ни дойде тоя втория печагащ чардж. Знаех си, че ще бъде ефективна карта и може един единствен път да ни спаси кожа и да ни спечели дуела. Отплаща се печагата. Тук имаме нещо да кажем good game. Е, не точно, но добре. От две кръв сме го оставили. С това ще го пием, ако... добре, печагата си супер слабия. Няма значение. Имаме там. Татинго! Татинго! Блъскаме си таунта. Блъскаме му малко демидж. Да го превърнем ли това в овца? Не, няма го превръщаме, няма смисъл. Сега се почувстваш по-добре. You win. Отказа се ме му. Special reward for your third win. What to
World of War... Ми аз нямам регистрация в World of Warcraft, брат. И... Айде, още едно гледаче да направим и спираме с епизода. По-скоро с клипчето, не с епизода. The light shall bring victory. You asked for it. You asked for it. Махме от този сватур. Yes. Имаме двата таунта. Ready for action. Job done. А, така. Са и някой изрод с чарджове да пуска, пак няма какво да ни направи. Трябва да си използвам монетката още на първия ход, за да направим това, какво му даваше. А, Restore to Heal. Супер. I wonder... Someone called for the doctor. Hey, but Dama. Not quite what we planned. Ние какво искаме да направим сега? Това е въпросът. Вторият таунт мисля го запазя за сега. I wonder. За да си запазим таунта. Така, не забравяйте, що има картата, която му дава плюс едно мана. Карвин полка на печалата. We must cleanse the sun well. Добър. Принудим да ни атакуват. А тук за предаване ли е? Нямаме идея. Тастинго! Старта! Това е приятелче. Що ми искаш? Какво? Well played. Браво, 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 друже. Thank you. Какво да направим ние? Taste my steel! Yeah.
реших да не му унищожавам това чудовище, защото трябва да му пускаме демидж по героя все пак. Гонга направо. We must cleanse the sun well. Добре. GG, well played. One shot. Маска не слоша. Не слоша. Не е това време да купувам героя. Аз така ли решава да му мрежа чудовището, ама негов избор. Не, по-добре за мен все пак, да. О, това огре. Още не му е времето. Така. Job's done. Job's done. Да видим, не знам, между другото, колко добре ме чувате в момента, защото съм намалил малко звуците. Писахте ми, че звуците са много силни на играта и намалих. Но не знам дали ме чувате нормално. Да видим, какво ще измисля нашия. Добре. Това стенето на карта бъде само за мини игра, така че става. Добре, виме ние какво ще измислиме сега. Можем да си бухнем нашата маска. И да му вкараме 5 щита на героя. Давайте разполагаме маската. 3 щита, не 5. И да му бухнем още малко теми, ще да наливаме да има. Да има. Да пита за още. Един таунт в принцип ще подправя работа. Ето. Таунта на нас свърши работа, не на него. Ама как ти е? Второ огре. Чакай, че пускаме огрето. Биеме мана, защо да не убиеме таунт. Аз не мога да убия героя, докато има таунт. Така мисля, че беше. Аре бе. Така май беше. Мисля, че с магиката не можех да убия героя. Няма три карти в ръката, това ме притеснява. Може да ми убие огрето с някоя магическа карта. Свещениците са някакви много опасни на магийки, доколкото съм чувал. О, вкарваме някакви гети. Така ми е, моя печага с чарджа, с трите атаки с чардж. Да му махна. Това не ми върши много работа, матка, защо си сега? Не ми върши работа сега. На следващия ход, ако всичко се развива план, си слагаме огрето, другото огре, този древеняк, се казва Boulder Fist огре. Не знам Boulder като какво се превежда в този случай. Someone call for the doctor. Това не е Reditator Best Shot. Добре, друже мой. Няма мое судо, има чардж. Първо пускам с огрето тука. Защото той ще почне да набира сила. I'll give it a shot. Слагаме огрето, слагаме това с чарджа.
Има пръста на трола. За сега имаме предимство. Oh my gosh. Добре. Силен, силен перформ. Аз си пускам нашата матка да накара да те лична героя. Ще жертваме по-слабо. Имаме предимство, но матчът не е решен. Дуелът не е решен за сега. Всичко може да се обърка, въпреки че има две карти в ръката. Не се знае какви са. Ето. Какво ще ми направи? А, това е демидж. На героя. Ние го биеме на следващия ход, ако не изкара нещо, но... Дано не се предаде, много мраз да ми се предават. Всичко за това клипче, дано ви хареса, ако е така, му дайте плюсче и го споделете вашите приятели, ако изтегнете още много клипове на тази и на още много други игри, се абонирайте за моите канали в VBOX 7 и YouTube. Довиждане до следващия път!